Добра среща! И днес ще ви покажа интересно ястие, което е за здраве и за вкусен живот. Внимание чупливо е част от информационната кампания за предотвратяване на остеопорозата. Следователно, трябва да ядем определени храни, които да ни помогнат да предотвратим това заболяване. Днешната ми рецепта е с много такива продукти. Пилешко, тиквено семе, топено сирене, сметана. Всичко това ще сложа в гювече и ще изпека. Ще покажа рецептата за една порция и после всеки може да прецени колко гювечета да изпече. Вземам пилешко месо, в случая бяло месо от гърдите. По същия начин можете да направите и с друг вид птиче месо. Желателно е да нарежете на еднакви хапки гърдите. Затова първо режа на ивички и след това на купчета. Хубаво е също така да знаете, че месото винаги преди да се готви е желателно внимателно да се посоли. Не много, защото тогава ще изтекат соковете му, но с няколко щипки ще свършим работа. Допълнителни подправки не се предвиждат. Само сол, пипер и ароматите на топеното сирене и сметаната. Ще подправя и с малко смлян черен пипер. Наливам зехтин, слагам месото и задушавам за минутка-две, само да побелее. Когато готвя с зехтин, го загрявам леко, за да не разваля неговите качества. При температура от 150-60 градуса той вече не е полезен, даже напротив става вреден. Затова затоплям леко и така слагам месото, за да се запържи. След това ще го прехвърля в чинийка, за да направя соса. Казах, че ще ползваме полезни здравословни продукти, тиквеното семе, особено когато е сурово, то дава наистина много ценни минерали на нашия организъм. Ще го смеля, за да не бъде пък грубо ястието. След като прехвърлих месото в гювечето, вземам сметана и в същия тиган я слагам, за да се загрее. Целта ми е така да разтопя топеното сирене, за да стане вкусен сос. По 2 парченца топено сирене от триъгълните, тъй като то се стопява по-лесно. На слаб огън изчаквам да се стопи. По 100 мл сметана за гювече е достатъчно да облее вкусното пилешко филе. Посолявам този път с хималайска сол, тъй като в нея има по-малко натрий. И добавям малко смлян черен пипер. Ето това е соса, който вече е готов. Сиренето се стопи и сега слагам в гювечето. И сега поръсвам с тиквено семе. Ястието е почти готово, остава само да го запека. Гювечето го слагам в студена фурна, загрявам до 180 градуса. След като бъде достигната температурата, не повече от 20 минути трябва, за да се изпече месото. Изглежда повече от вкусно и апетитно. Особено с това тиквено семе, нещата стават различни. Трябва да се отбележи, че освен здравословното хранене и движението, са много важни за предотвратяване на остеопорозата. Затова посещавайте редовно профилактични прегледи, а ако сте на възраст над 50 години, обсъдете здравето на костите си с лекар-специалист. Всичко хубаво, до нови срещи! Довиждане!